Замисляли ли сте се какво символизира първият български печат и каква роля е изиграл в утвърждаването на българската държавност? Още през Х век, с приемането на християнството и създаването на българската писменост, се появяват първите ясни знаци на културна идентичност и административен ред. Печатът на цар Симеон Велики, открит при археологически разкопки край Преслав, е един от най-старите известни български печати. Изработен от олово, той носи изображение на владетеля и надпис на кирилица, убедително доказателство за ранното използване на българската писменост в държавното управление. Този печат не е просто административен инструмент, а мощен символ на легитимност, власт и културна същност. С него се удостоверяват важни държавни документи и се подчертава авторитетът на българската държава пред другите народи. Този малък, но значим артефакт разкрива как България се превръща в център на писменост и култура, оставяйки траен отпечатък в историята на Европа. Печатът на Симеон Велики е живо доказателство за стремежа към независимост, духовно въздигане и културно самоутвърждаване, които оформят българската идентичност и до днес.